В рамките на една година 214 кучета са преминали през общинският приют за безпризорни четириноги в Кюстендил. По думите на главният специалист в общината и отговорник за приюта Петър Велков, за същият период са осиновени 34 броя. Обработените жалби са 88, налични в приюта са били 112 кучета. Петър Велков подчерта, че голям процент от кучетата в приюта са след постъпили сигнали и жалби от страна на граждани. Сигналите ги получавам от всякакви граждани, като 90% от кучетата, намиращи се в приюта, на територията на приюта, са кучета, които по един или друг начин са създавали проблеми в градски условия, проявявали са някаква агресия и са оставени в приюта. Една малка част, около 10%, може да кажем, че са кучета, които собствениците по една или друга причина не са успяли да ги отглеждат и ги докарват в приюта, по-добре да ги приемем тук при нас, отколкото да бъдат изоставени на улиците и да почнат да създават проблеми, тъй като куче, което е отглеждано в домашни условия, е свикнало да живее по един начин, да охранява дадена територия, и това куче е възможно да създаде проблеми в градски условия, затова е по-добре да остане в приют и да му бъде намерен собственик, който да си го използва и да се грижи за него по предназначение. От началото на 2019 година през приюта са минали 18 кучета, 5 са осиновени, а налични 111 се отглеждат в момента. При постъпване в приюта четириногите се обработват, като се кастрират и вакцинират. Освен това, на всяко куче се поставя и чип. Всяко едно куче в момента на постъпване в приюта се преглежда и след което се кастрира, обезпаразитява се вътрешно-външно и се вакцинира срещу бяс. Като кучетата, които подлежат на връщане на район, в района, в който е заловено кучето, престояват минимум 3 дни в приюта, а някой път може да се наложи и повече. Затова и това е бройката, която са кастрирани кучетата в приюта, тъй като ако имаме в предвид, че 250 работни дни има в годината, това е бройката, която просто не може да надвишиме като обработени кучета. Собствениците на осиновено от общинският приют куче са освободени от заплащане на данък, каза още Петър Велков. По думите му, все по-често хора се убеждават, че е много по-добре от приюта да се осиновят куче, отколкото да купуват чистопородни четириноги. Има така вече една практика, изградена с годините, тъй като приюта вече близо 11 години съществува. Идват хора и осиновяват и за домашни любимци, и за охрана, за компаньони, просто съвсем различни са желанията на хората, които взимат кучета и се грижат за тях. Единственото нещо е да подпишат декларация, с която се задължава да се грижат за животното и да не го пускат обратно на улицата. Всичко е безплатно, не се заплаща абсолютно нищо. Избора е доста богат, така че всеки един решил да осинови куче, при нас намира подходящото куче. Малко, голямо, цвят, пол. Абсолютно със сигурност човек, като дойде да взема куче, си тръгва с кучето. При осиновяване на куче стопанинът е задължен да го регистрира, а на домашният любимец се издава паспорт.